Проверьте про то и на Внимание! Обратитесь и затварит. Следующая станция Александр Малинов. Next station Александр Малинов. Карточка. Я сам опять сделаю. Аз тук вземам две обувки за фалата, но то пъти ще паза. Човек в момента с... Не ми харесва момента си чисто черни си. Остава пържилка. Колко бързо минава, бе?
All passengers must exit the train. Я ще покажу цей явак тук. Ще направя тук една снимка. Ще видите хора на един сел. Е така. Абонирайте се от мен. Чао!